Скъпи приятели, аз съм Пълсък Съна и сега съм с много слушалки. Надявам се да ми чуете много по-добре. И да ги почваме. Аз съм за. А? Какво? Да, много му се чува. Те са ги. Не са като стари. Не са като стари. Не са като стари. Не, много по-добре си. Продължаваме. Макам тъщи дали са хубави слушалките са да. Бум! Скоро ще правим на новата Call Juarez. Знаете, е така. И ще е много по-яка. Аз слезих за приятелите на новата. Сега играя. И ще първата тази. Тук има двубой. Много яко. Двубойче. Вето новите ми слушалки. Чакал да чува новите ми слушалки, ще видят първият двубой. Не са много скъпи, няма да казвам цената, но ако някой се интересува, да пише долу под коментарите. Ако се интересува за шалките, взех ги днес правя клипа на първи дни, но той няма да качен точно на първи дни, но четя на по-късно четя. В смисъл, този ден или на първи дни ще кача един Майнкрафт епизод. Този са, който съм на сега, който снимам, ще го кажа, например, в неделя, не знам. Защото, нали, нямам време, първо трябва да кача на Майнкрафт, защото тук вече на честил рождения ден. И така. Аре, маршо. Не можа да го учи. Много съм след. Къде бе то? Пак шал. Да, дуелите са много гадни, много продължителни, бих казал. Защото някакви президенти, като например втория ни, който взяхте, убил го от първия път, защото съм специалист в тази игра, не съм играл ни веднъж. Не съм повъртал ни веднъж. Така че съм специалист и не ме гледайте. И пак не го учих. Се стрелвам в земята. Много съм зле. Мишка ще трябва да скоро нова мишка. Другата съм, защото тая много гадно. Цикам един път, тя пък цика два пъти. Аре, ти си наляво съм надясно. Къде колко ти е грозен с някаква грозен прънта. Ужас. За малко просто. Този епизод се решава да мини в разстрелка на мен. Вау, 59 ФПС. Много добре. 57, 59, 50, 60, 67 беше по едно време. Убихте! Нещастник. Аз съм най-добрия пропускам това чудо. Не го убиваме този пич. И не на мисията. Да. Чаптър В. Съвършен чаптър 6 започва. The Darkness. Много тъжно, мале. Аз почвам да... Моето е... Омагъл е... Саречи! Обичам те. Ей. Да. Тук е много досадно, но... Какво справим?
Там е една от най-досадните ми мисии. Първо отворям вратата, да влезем в магазина, имам прилично пари. Тук този човек не го видях. Сега, кой има тук? Ще си взема нова пушка. Тази е добра. Пълен съм. Така че... Нека да дадем този пич. Хайде. Вземе кончето. Ди! Ура! Някой говори на... Help! Ма къде си? Чувам, това не мога да чуя. Да, чувам, той пък не мога да чуя. Чувам, той не мога да видя. Тук лагна много яко. Да, пушка е трепач. Няма най-добър тим пушка, който съм използвал в цялата игра. Също трябва да влезнем. Но не помня точно къде се влизаше. Помня. Не. Па. Качи се, браво. Та пушка е трепач. Много се досадно. Се приязи, да! Не сме от тук. Някаква музика. Ого. Трябва да гледам откъде се качвам.
Ох! Нет! Headshot. Тук ще приключи епизода, надявам се да е бил интересен и довиждане.